У нас десетки семейства в блок от Хасково живеят в страх, че сградата им ще пропадне заради съседен изкоп. След проливните дъждове по празниците, улицата пред жилищата им вече се е свлякла. Изкопът, който се намира непосредствено до техния блок, вече 12-ти ден не се обезопасява. Още за страховете на 40-те семейства, разказва Димитър Иванов в следващия репортаж. Сагата с изкопа на улица Таньо Войвода в Хасково започва преди 2 години, когато става ясно, че сграда скоро няма да бъде построена. От тогава насам ние живеем в страх и стрес с тази дупка, която граничи с нас. Имаше някакво укрепване на дупката и множество сигнали и уж районната дирекция Национален строителен контрол, че всичко се извършва под неин контрол и всичко е сигурно. Жителите на кооперацията са подавали много сигнали до всички институции. Извършено е укрепване, но се оказало, че то не е достатъчно. След дъждовете по Коледа, част от улицата пропада. Само чуваме как нещо се срутва, все едно бойлер гърми или някаква бомба. Леко затресение на сградата и вече излизайки на терасата виждаме, че пътя се е срутил. Веднага след свличането на пътя е назначена комисия на регионалната дирекция Национален строителен контрол. Срокът, в който назначената от РДНСК комисия трябва да излезе с решение за причините за всичко това, е 20 януари. Вече 12 дни обаче допълнително укрепване от строителя не е извършено. Прокуратурата в Хасково е назначила проверка, която трябва да приключи до месец, а хората от кооперацията искат единствено да спят спокойно.